तेरा मन लाजे गुरु दर्शन ताई बिलाव करे चातिक की नियाई विकाना उतरा शांत न आगा इन दर्शन संग प्यारे जियो Здравейте, приятели! Днес ще направим един разклад на тема диагностика и изцеление от негатив. И също така това ще ни помогне да се изцелим по-бързо и да вдигнем ниво. Също така за тези, които се интересуват от школа Валкирия. Школа Валкирия е абсолютно за всички. За хора, които искат да станат практици, за хора, които просто се интересуват от духовното. Школата има различни раздели и различни дисциплини, които се изучават. В момента школата е нова, всички дисциплини са в разработка. Който реши да се запише в школата, започва с инициации, с получаването на ключа Валкирия. Като ключа Валкирия, това е ключ, който съчетава енергията на рейки, космоенергетика, ангелски и божествени космически канали. Аз изключително работя с тази енергия, на моите ритуали и тя е изключително силна. В момента в школата минаваме първо ниво и с тази енергия ще се учим да изцеляваме себе си от негатив, да се защитаваме, също така и да защитаваме и своите близки. Предстои да учим ритуална и ментална практика на работа с енергия. И който се запише, започва с раздел инициации и след това продължава по интереси, по тематиката, която го интересува. Също така има 3 начина да се попадне в школа Валкирия. Тя е онлайн, всички видеа са в YouTube и се намират под всяко видео като информация. Линковете за достъп се намират под всяко видео, като единият начин е да станете спонсор на канала. Вторият начин е като влезете в групите в Viber или групата във Facebook. И така, ние стартираме с диагностиката и изцелението на негатив. Какъв негатив ще примахваме директно от вас и вашите близки. Мороки, уморочки примахваме. Финансов крах, въздействие за финансов крах. Порча на гробища. Безплодие ще примахваме. Безплодието може да бъде както физическо, така и в всички аспекти. Примерно безплоден бизнес, безплодни дела, безплодни начинания, безплодна връзка. Тоест всичко, с което се захванете, да бъде безплодно. Също така ще чистим родов негатив. Има защита, която е демоническа. Защита с неупокоени души, които се примахват, крадници. Порча на депресия и нещастие. Примахват се жертвоприношения. Тук има и такава порча, която се нарича справедливо възмездие. Каква е тази порча? Това е когато вие или ваши близки сте направили нещо лошо и са пуснали магично наказание. Като такава порча може да я носите от минал живот и в този живот да продължавате да я плащате. Също така може да бъде нанесена като семейна, може да бъде нанесена и като родова. А може да ви е лична. И такава порча работи единствено ако човек е виновен. Тя може да се направи при практик, но може просто човека да е от сърце да е бил ощетен и да е прокълнал другия човек и тогава това работи. Така, също ще чистим замки. И имате така силно негативно влияние на разруха във всички сфери от вашия живот. Опити за разрушаване на живота и за лишаване от сили.
И тук има пак отмъщение за някакви загуби, която е свързана с другата поръча за справедливост, която, както казах, някой е бил ощетен, тя може да е ваша, може да ви е родова, може да ви е от този живот, може да ви е отминал. Уроки ще чистим, злост и завист. И тук има приворот наказание. Като приворота наказание, това са различни дейности. Може някой да е искал да ви накара да го обичате, защото сте го напуснали, друг след него да не съществува. Като приворот наказание може да се прави и за пиене, и за ядене, и за всичко, за което се сетите. Така. Ще се постараем да дръпнем колкото може повече негатив. Също така има обратки. Поръча на пиянство и на наркотици. За скандали. Има откати. Отката е когато вие сте направили нещо или сте пожелали нещо на някой друг и той е бил с по-силна защита или е било несправедливо и това ви е ударило. Има също за вдовица и вдовец. Поръча на изтощение. Това е когато ви не поставят или тръби, или ви пробиват аурата, или ви слагат специални паразити, които ви източват енергията и вие се чувствате изтощени от ден на ден. Ставате все по-слаби, отслабвате и нямате сили да си вършите ежедневните задължения. И така, подчинение чрез бисове и дяволи. Проклятие ще примахваме. Поръча на лудост има. И тук някой се опитвал да обира човека от обществото, т.е. да бъдете примахнати от дадено общество. Подселение на мъртвец примахваме. Импотентност и фригидност. И също така се вижда, че тук някои от вас са били в любовен триъгълник и един от хората в триъгълник прави поръча. Също така има и едно друго нещо, че не е задължително в любовния триъгълник някой от тримата да прави нещо. Обикновено, когато в семейството си появи любовница, мъжът си хваща любовница само единствено, когато жената в къщи не може да приработва негатива, не може да му дава енергията, която му е необходима за благополучието на семейството. И тогава мъжът тръгва на лов и търси донор. И любовницата какво се явява? Тя се явява батерия и кошче за отпадъци, тъй като в момента, в който влезе любовницата в къщи, тя в семейството на мъжа, автоматично любовницата става донор на жената в семейството, на съпругата. Тоест съпругата започва да източва всичката енергия на любовницата, като здраве, красота, сексуална енергия, благата започва да се взима и да отиват в семейството на мъжа. Съответно всички болести, всички магии, проклятия и негатив се стоварват върху любовницата. И затова не винаги съпругата нещо прави, а любовницата не се чувства добре. Тогава това е когато се изсипва автоматично и по право всички негатив, тъй като любовницата за това са хванали. Затова казват не прелюбодействай, не защото е грешно, а защото е вредно и по принцип основните изкривявания на живота на човека, когато после не му върви, това е когато се е намирал в любовен триъгълник или имал аборти. Това са основните най-големи фактори за изкривяване на съдбата. И примерно, когато имало такова нарушение любовен триъгълник, то върху съответния човек и неговия род се изсипват негативи от чуж род и съответно това остава като печат и като програма за преработка и тъй като това не е правилно, остава като карма и след това този любовен триъгълник е такава предпоставка в поколенията да се проявява и за да се излезе от него, трябва упорито да отказвате да влизате в такъв любовен триъгълник. И съответно тези, които досега не са знаели, че си дават всичките блага, всичката енергия, здравето, благополучието на себе си, на близките си, на своите деца, на семейството на любовника, могат осъзнато
да си ги получат, да си ги върнат, като заявят това, но трябва да излезат от любовния триъгълник, защото закона гласи така, че на теб може да ти се възстановят правата, ако си направил грешка по незнание, и тогава на теб ти подлежиш на помилване, когато ти се обясни и ти се даде това знание. Но когато ти си получил знанието и продължиш да правиш същото, тогава съответно се счита, че ти осъзнато го правиш и не подлежиш на помилване и тогава си плащаш по всички параграфи на закона. И така, който иска да си възстанови правата, нека си ги възстанови. Нали, това си е ваш личен избор. Можете да си възстановите правата, ако не можете да излезете от любовния триъгълник и не сте готови, продължавате да бъдете донор. Така. Нали, това може да не ви харесва, но е факт. И това е всеизвестен факт в езотериката, който и практик и професионалист от маговете да питате, ще ви каже същото. Така. И сега започваме изцеление, като се примахва всички всевъзможен и съществуващ негатив, всевъзможна природа, всевъзможен характер и произхождение, създавност от 9 коляно назад и 9 колена напред, който идва на мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, от всевъзможни източници, от черномагически ритуали и въздействия, от всевъзможни въздействия чрез гробищи, от закълцована вакълдасва, от порчи на смърт, от порчи на старост и уродство, от порчи на отнемане на младости, от крадници, всевъзможни колдовски въздействия на финансов крах, на закритие дарок, възможности и способности на закритие блоки на финансовите канали и финансовите потоци, на нищенска доля, вдовство и развод, от печати на самота, от венец на безбрачие, от всевъзможни проклятия, от сглас, от всевъзможни колдовски въздействия, чрез прикорми и подклади, от привороти, отвороти, мороки и уморочки, от заговори, наговори, шепотки, приговори, заклятия, заклинания, от колдовски магически въздействия на подчинение, на переклад колдовство, болести, уродства, старост, злощастие, нищета, бедности, безпаричие, безработица и всевъзможни други негативни програми, които се изпращат във Висшия съд на преработка и се връщат там, откъдето са дошли. Благодаря, благодаря, благодаря. Безвъзвратно и завинаги. Така, какъв още негатив? Вижда се, че при вас има състояние на депресия, на зависимост, изцеляват се всевъзможни негативни състояния на зависимост и на мъки, страдания, нещастия. Също така се примахват всички препятствия на личната реализация, на откриване на себе си. Възстановявам връзката с Висшия аз. Примахват се негативни въздействия, които са правени върху любовта и върху партньорството. Възстановяват се споделената истинска любов и партньорството. Примахват се всички негативни въздействия на мъки, страдания, нещастия и се връщат там, откъдето са дошли, да страдат тези, които са ни ги желали, пожелали или изпратени. Рафаил изцелява от всевъзможни болести, мъки, страдания, нещастия, всевъзможен негатив. Помага за намирането на правилната диагноза, на правилното лечение, на правилните лекари и изцелява първопричините на възникването на болестите. Лаовиях връща желанието за живот и възстановява светлото бъдеще, дава творчество, вдъхновение. Езалео примахва ниското самочувствие, мъките, страданията, нещастията, несподелената любов. Римиел е гръм Божий и той намира всички врагове, които се намерят в моето пространство, пространството на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, и ги предава на Висшия съд, като се разследват всичките им дела от А до Я и се предават при възпитание, за да плащат сега и веднага, да израстват, да се учат и да се поправят. Благодаря! Ариел примахва всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот и изцяло отваря пътищата ни на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация, като примахва всевъзможни привороти, отвороти
отсуди, отсушки, присушки, всевъзможни негативни влияния, подчинения, зомбирване и всевъзможни негативни въздействия, които нарушават свободната воля на човек. Благодаря, благодаря, благодаря! Митатрон възстановява щастливата матрица на съдбата, Сахиел възстановява финансовите потоци, Задкиел изцелява и утешава, като наказва всички, които са се гаврили с нас, които са ни измамили, поругали, украли или са извършили каквато и да било неправда срещу нас, и възстановява нашата съдба, нашите блага и ни надарява със спокойствие, успокоява и ни изцелява. Шавакян възстановява връзката с Висшия ни аз, изцеляване от болести, от проблеми, от нещастия, от проклятия, от врагове и ни дава защита срещу физически, психически, емоционални, магически, енергийни и всевъзможни негативни влияния. Благодаря, благодаря, благодаря! Вихях ни дава победа, като наказва магиосниците, колдуните, поръчителите и всички, които са нарушавали закона на равновесието, извършва 100% обратка на врага, безвъзвратна и завинаги, и изцяло ни освобождава от негатив, като ни отваря пътищата за успех, за щастие, за кариера, дава ни победа над съперниците, над завистниците, ненавистниците, враговете и тези, които се опитват да ни пречат, наказва ги и ни дава защита. Михаил възстановява закона на равновесието, той примахва всевъзможни привязки, разкъсва всевъзможни емоционални, всевъзможни енергийни привязки, емоционални привязки, сексуални привязки, енергийни привязки. И изцяло възстановява закона на равновесието, като наказва всеки, който ни е вредил и ни дава непробиваема защита. Елиел възстановява споделената истинска любов. Сихях извършва екзорсизъм, като ни освобождава от всевъзможни астрални, гробишни, бисовски, демонически, дяволски, адски, архонски, рептилоидни структури, както всевъзможни паразити и енергийни вампири, и връща обратно откраднатата ни енергия. Благодаря, благодаря, благодаря! Анахел активира нашите таланти и способности. Разиел възстановява семейното ни щастие. И Гавриил носи благата вест за тези, които досега са искали да имат бебче, но не са могли. Благодаря, благодаря, благодаря! И така, да видим какъв още негатив ще чистим. Програми на самота ще чистим. Примахвате си възможни програми на самота. Повиш справедливост, възстановява се щастливата матрица на съдбата, вдигаме ниво и ни се отварят нови хоризонти, възможности и перспективи. Изгрява щастливата ни звезда, сбъдват се мечтите. Това е нова работа, нова връзка с тенденция брак, кариерна реализация, успешен бизнес, успешни проекти. Колелото на съдбата изцяло възстановява нашата съдба, като се завърта в правилната за нас посока и ни се връщат всички възможности, способности, таланти, благополучието, просперитет и всичко, което ни се полага. Възстановява се щастливата женска съдба и женското божествено начало и се изцеляваме от всевъзможни зависимости и карма. Започваме ново начало и се трансформираме. Също така ще влезем в сила под защитата на висшите сили, възстановява се любовта, изчистваме се от страхове, възстановява се мъжкото и женското божествено начало и ще чистим проклятие за унищожение на рода, проклятие за бедност и нищета, проклятие на самота. Благодаря, благодаря, благодаря. Възстановявам връзките с Твореца, на мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. И активирам заземлението и слива на всички негатив в земята. Сброс на всички негатив в земята, родов, личен и кармичен. От всички минали животи по рода и сегашния живот. Анулират всички договори с тъмни сили, които са били изключвани някога в миналото, настоящето и бъдещето. От нас или хората в нашия род изцяло се освобождава материцата от слугите на мрака.
Отменят всички обети, които са били давани някога в миналото, настоящето и бъдещето от нас или хората в нашия род. И изцяло се примахват последствията от тези обети, както и последствията от тяхното неспазване. Анулира се ложния контракт жрица, активира се истинския контракт жрица и се възстановява щастливата женска съдба и женското божествено начало. Анулира се ложния контракт маг, активира се истинския контракт маг и ние излизаме от състоянието жертва и поемаме отговорност за живота си. Анулират се всички договори с дявол, сатана и нисшия астрал. Изцяло се освобождаваме от всички метки, печати и подключки, както от всевъзможни астрални, гробишни, бисовски, демонически, дяволски, адски структури, както и се унищожават всички гробишни, астрални и черномагични защити, подписи, печати и имена на черни магове и практици. Изцелява се душата от всевъзможни потресения, негатив и подселения, сброс на всички негатив в земята и се примахват негативни влияния и въздействия, като кражба, продажба и подмяна на душа, кражба и подмяна на съдба, на живот, на реалност, на отношения, на партньор, на семейство, на кариера, на здраве, на всевъзможни блага, права, способности, таланти и възможности. И по висша справедливост обнуляваме всички кармични дългове, анулират всички кармични контракти, на сложни и тежки кармични отношения, на бедност и нищета, на болести, на самота, на трудности, на изпитания, нещастия, страдания и невзгоди. И се унищожават всички кармични привязки, сексуални, емоционални, сърдечни, всички енергийни привязки, сексуални, емоционални, сърдечни и се разкъсват всички кармични връзки. И се изчистват и освобождавате на всички нива, във всички тела, във всички жития, бития, времена, измерения, от всички минали животи по рода и сегашния живот. И се примахва всичкия си възможен, магичен, енерген, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семен, физичен, негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания. Архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магове и практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо, негативно кълдаслови, даслови, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на вашия живот и на нашия живот, на мен, на моите близки, на всички, които ме слушат, техните близки, моят род и техния род. И изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация, сброс на всички негатив в земята, родов, личен и кармичен от всички минали животи по рода и сегашния живот. Възстановяват се връзките на моят род и рода на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, всички членове на рода, с Твореца, с висшите сили, с ангелите, архангелите, хранителите, пазителите и всички духове на любовта и се активира заземлението и слив на всички родов негатив в земята. Сброс на всички родов негатив в земята. От всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. Сброс на всичкия негатив в земята. И се примахват и се изцелява самия род на всички нива, във всички колена, във всички жития, бития, времена и измерения от всички минали животи по рода и сегашния живот. И се примахват и възможни проклятия за унищожение на рода, проклятия за бедност и нищета и проклятия на самота. От мен, всички, които ми слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. Икчуромо и циром, нечефиси, нечемрак, водор, ниемес, нечемрак, нелоно и цоми, нечего, хисп, нигрени, нечигам, витагем, нежумсъви, синетарзи, тръмси и лисан, ницитокран и тразаха от всеип, андов, зара и надарец и нячто, ацито бълзепи и ничдоп, тим сък на зръв и целъп, ни нерозара, ни надарц, и към абдаса на пах, съм същена Томаса тещини цундеп, аз и ган и непарпан. Аз и всички, които ме слушат, майчина бащина мъжова детска линия, Абари Нижущино, Анакер Бещали Саташав, Сетил Кор Пончев Мандъс, Ешали Саташав Села Ничо, Панхут Тимзи от Севтръм,
Ав Макив, Телкорпи Дъб, Телкорпи Дъб, Телкорпи Дъб, Ничерботан, Лакорп Шермо, аз и всички, които ме слушат. Майчина бащина, съпоружиска детска линия, Бета, Нитикъм, Фитадар, Цитадар, Стеща, Тямесан, Римя, Риман, Агомен, Етианил Корпи, Ганивас, аз и всички, които ме слушат. Майчина бащина, съпоружиска детска линия, и Фиалани Чопан, Ахут, Зерчмани Вълкас, Борки Зод Сатанар, Хана Таворто, Асмушрукен Дупан, Силопа Мичилзен, Асанара Коблътан, Тръмсан, Санжо, Назръп, Асини Жуштино, Ончифанас и всички, които ме слушат. Майчина бащина, съпружиска детска линия, Ет Мачирбо, Гечвокан е на црък, Саво Санчал, Борг, Нидуц, Нима. Окчис Милсим, Зиацути Сиритечете, Тевец Манил Корп, Навто и Втървто, Виши Ингзиатум, Отоляти, Жуштино, аз и всички, които ме слушат. Майчина бащина, съпружиска детска линия, Иреман Целопа Тансанжо, Акен Шинлупси, Ес Ат Иди, Телкорп Иди, Ирмо Акар, Кеца Рижив, Тен Яши, Тен Яварбзи, Есен, Алазам, Сеок Целопан, Санжо и Жел, аз и всички, които ме слушат. Майчина бащина, съпружиска детска линия, Тагичвок, Фата Гичвок, Ветев, Суат Цинлида, Кантакамал, Пап, Ати Злъс и във връг стачал Петиноки, Ати Капланта на Ръбо не пучците църк, Ати Тясон и Тивтръм, Ани Тивонотсто и Керта в Дейл, Сети Злъсто и Миротилкопр, Умишурзарен, Тябуен и Сит. Атотан Лакорпо Невърпани, Окчис Хяд, Зерпиногор, Патиногзи, Атирища, Тишафет, Медесите, Седмедес, Ежо, Метата, Гокин, Юкините Дадер, Покат, аз и всички, които ме слушат. Майчина бащина, съпружиска детска линия, Абор, Кат, Тарпса, Тумути Цръкс, Енкалмаса, Тутаурък, Енхъзиатум, Акизетън, Пелсуатум, Етичо и Чармо Песат, аз и всички, които ме слушат. Майчина бащина, съпружиска детска линия, Ана Мута Дязи, Окад Виши Евречи, Дохат Ласионгас и Упад Върк и Ват, Есатия Цлъха, Атакшъпат и Тхурк, Атейцуко и Токсу, Атичрък, Етас, Еклопто и Ив, Атичрък, Окат и Клопто и Тиштодзи, Окат и Чръм, Окат Оген Фетензел, Фат и аз и всички, които ме слушат. Майчина бащина, съпружиска детска линия, Иремане Есат Инверт, Ащиборг, Зерчи Билоки, Невацоси, Зерп и Роки Цък, Зерпа Телопин Мът, Зерпта Нимер, Пещи и Тирища, Тац, Атис и Тирищът, Томедисите Седмеде, Сарам и Тарбзи и Тещия Нижарто и Вир Кадов Ащачет. Ато не лъбзи, а такараш шинлъбзи, тидито нешар с мометни рече такараш шинлъбзи, тидито нешар с мометни рече такараш шинлъбзи, а тидито нешар с мометни реч, аз и всички, които ме слушат. Майчина бащина, съпружиска детска линия, Янядоп Сумас Шевиш от Шариман, Енат Мот Шадел Кат Шагяпът Шатикс, от Гачуа Под Шаванзоп, Енат Далп Шевиш от Ицъщени Цундеп, Фиатищин Фипотоп, Етат Номет и Теномин Бертаб Дъсък Шандеп. Азар мой в билто екзил питьом и нем анилат аз отеок окчис аз цовелдевар псопа вот окчис тамито вишан ничан ниволсовар стядов и циван индер в тамян и енадар цицелоп и волкти цунде пелвкак тян сен да подов так хят дан тяпи си си тирап и ктем си вукнап и лебити и томи огон тами от всежбов и нижолоп окосив тами и цинштумоп и цинзюа с огон тами или тиворкоп и рунтрам синзи пиндис и тагоп там и рапа щипук телечеп, а ветсофорк мия синзи пиер порем и гурти и квичоп, обшогзар, фикенато ви отсащи от тагоп те виши си аванимто. И се изчистваме, освобождаваме на всички нива, във всички колина, във всички жития, бития, времена, измерения, от всички минали животи по рода и сегашния живот. И се примахва всички си възможен магичен, енерген, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семен, физичен, негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици и се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдаслови, дасловен масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на вашия живот.
на мен, на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация, сброс на всички негатив в земята. И така, почистваме енергията, защитите възстановяваме, блокировки, заморозки на честките примахваме, отворот от целителя, откати на целителя. Активираме помощта на целителя, активираме всички честки, магическите войни, атаки, нападения примахваме, пробои в енергоструктурата примахваме, въздействие на сваляне на защитата примахваме, печати, подписи и имена на черни магови практици, всевъзможни черни практици. Гробишни, астрални, колдовски защити примахваме, възстановяваме и укрепваме защитите на висшите сили, блокировки от висшите сили примахваме, Сарасхара, божественото тяло почистваме и съединяваме. Бисове, сущи, подселенци примахваме, астрални, ефирни вируси примахваме, астрален двойник почистваме, внедрение на негативни програми примахваме, внедрение на негативни програми примахваме, чипови импринти, импланти примахваме, шишковидната жлеза почистваме, изгаряме всички негатив и възстановяваме връзката с висшия аз. Вишудха и кармическото тяло почистваме и съединяваме, печати на проклятия примахваме, метки на сатана примахваме, печати на родови порчи, проклятия примахваме, метки на родови бисове примахваме, щитовидната жлеза почистваме и възстановяваме, негативната карма примахваме, кармическите дългови възли примахваме, кармическите отношения и контракти примахваме, поръча Касандра примахваме, блокировки на таланти и способности примахваме, блокировки на магическия дар примахваме, блокировки на пътищата примахваме, поръча на бездействие примахваме, пути и кандали примахваме, паякова поръча примахваме, отворот от социума, отворот на социума примахваме, блокировки на жизнените енергии примахваме, застой и стагнация примахваме, въздействие на ментал примахваме, деструктивни мисли примахваме, внедрение на негативни програми примахваме, активираме ясност на съзнанието, канала на връзката с хората почистваме, дорогите, пътищата отваряме и активираме успеха и късмета и удачата. Силата от негатива на астрала почистваме, подмяна на дара и способностите примахваме и правим възврат на всичко загубено. Активираме творчество и самореализация, негатив от религиозните егрегори примахваме, мюсюлманска магия примахваме, слив на негатива в земята, заземление активираме, сброс на всички негатив в земята. Примахваме си възможни негативни егрегори и въздействие от негативни егрегори и махала. И всичко, което изсмуква и източва вашата енергия, връщаме откраднатата енергия. Примахваме негативни въздействия чрез чакри и тънки тела, сдвиг на чакрите примахваме, възстановяваме правилната работа на чакрите, Меркаба възстановяваме, активираме, материцата на физическото тяло възстановяваме, активираме програми на самоизцеление, самовъзстановяваме, порталите закриваме, енергокълбото почистваме и възстановяваме, връзката дух, душа и тяло възстановяваме. Примахваме печати на черна магия, кълдасло, печат на дявол, печат на гробишни магии, метки на княгинята и хазяйка на смъртта и хазяйката на гробищата. Примахваме откупи и жертвоприношения, въздействие чрез гробищен погост, неупокоени мъртвъци, некроманти и некропривязки, гробишни бисове, гробишни порчи на смърт, гробишен проворот на смърт, негатив от християнския егрегор, служби, ритуали в храм, призив на тъмни сили, черна мес, чернокнижие, черно венчание, въздействие на финансовия канал примахваме крадници, примахваме изтичане на енергия и ресурси, печати на бедност и нищета, печат на крах и смърт, въздействие чрез чакри и тънки тела, негатив в земята сливаме, сброс на всички негатив в земята. Примахваме състоянието жертва, печати и метки на жертва и активираме отговорност на живота и действията. Примахваме планетарно влияние, планетарна магия, както и всевъзможни негативни въздействия. Кутията на Пандора затваряме, източници на беди и нещастия примахваме, почистваме матката,
женските болести примахваме, мъжки болести примахваме, порчите примахваме, изтичане на сексуална енергия примахваме, възстановяваме и активираме женски енергоцентър, активираме женската енергия. Муладхара е физическото тяло, почистваме и съединяваме, матрицата на физическото тяло възстановяваме. Активираме код на здравия организъм, активираме програми на самоизцеление и самовъзстановяваме. Точка, сборки, звик, примахваме, меркаба, възстановяваме, активираме, боряч на обиди, обнуляваме, порталите закриваме, енергията почистваме и възстановяваме и трансмутираме всичката негативна енергия в любов, мъдрост, сила и трансформираме всичката негативна карма в любов, мъдрост, сила. Благодаря, благодаря, благодаря. И останали негатив сброс в земята. И тук върху изцеляващите енергии да поставим още изцеляващи. Енергията на справедливостта, духовно пробуждане, напредък, интуиция, посвещение, за благост, добросърдечност, способност да следваме собствения си път, изобилие, лично развитие, напредък, финансово изобилие, растеж, процъфтяване, богата реколта, свобода, ново начало, ентусиазъм, вдъхновение, радост, мъдрост, осамотение, самовглъбение, предпазливост, внимателност, търсене, учене чрез изживяване, учим се на търпение, положителна промяна проистича в живота ни и получаваме божествена подкрепа. И започваме просто нов етап от живота си. И така, да видим сега в какво състояние се намират нашите матрици. Матрицата на любовта и семейството. Матрицата на любовта и на семейството се намира в недобро състояние, тъй като много от вас имат триъгълници, намеса на трети лица и проблеми в партньорските отношения. Изцелява се любовната и семейната матрица, както и финансовата матрица в любовната и семейната матрица на всички нива, във всички тела, във всички жития, бития, времена и измерения от всички минали животи по рода и сегашния живот. И се примахва всичкия си възможен магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семейен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магове и практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо, негативно кълдаслови, даслови, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни поръчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери аспекти на нашия живот. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Сброс на всички негатив в земята и с благословията и подкрепата на висшите сили се възстановяват семейните отношения, мира, хармонията, благополучието, просперитета, разбирателството. В семейството възниква мир между майки, бащи, брати, сестри, деца и партньори и съпрузи. Изчезва борбата, изчезват трудностите, финансовите проблеми, дълговите ями. Изцяло се възстановява семейното щастие, хармония, разбирателство и се активира енергията на безусловната любов между всички членове на семейството. Благодаря, благодаря, благодаря. Изчезва влиянието на врагове, на завистници, ненавистници, съперници, както и на всевъзможни трети лица, които нарушават хармонията на вашите семейни взаимоотношения. Партньорските взаимоотношения се намират също в недобро състояние, защото вие привличате партньори, които не ви уважават, които не ви ценят и които не са сериозни към вас. Така, изцелява се партньорската матрица, както и финансовата матрица в партньорската матрица на всички нива, във всички тела, във всички жития, бития, времена
и измерение от всички минали животи по рода и сегашния живот и се примахва всички си възможен, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семейен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо, негативно кълдаслови, даслови, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, лос, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и происход от всички си възможни източници. Примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация, сброс на всички негатив в земята. И се примахват връзки на разстояние, несериозни връзки, когато не ни дават нужното ниво, когато ни правят таен партньор или ни унижават, като ни дават ролята на любовник или любовница, това се изчиства. Нерешителните партньори също се примахват, такива, които не знаят какво искат, застой в отношенията се примахва, както и нещастната и несподелената любов, и се възстановяват партньорските отношения за споделена истинска любов, за хармония, за изчистване. Тук партньорските отношения са доста зле. Изчиства се и се възстановява от всевъзможен негатив партньорската матрица и финансовата матрица в партньорската матрица, за да не привличате бедни партньори, да нямате финансови проблеми в партньорските отношения. И се примахва всичкия си възможен магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семейен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. Се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магове и практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо, негативно кълдаслови, даслови, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и происход от всички си възможни източници. Примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация, сброс на всички негатив в земята и се примахват стиснати партньори, такива, които са в неравностойни отношения с нас. И тук в партньорските отношения се иска малко осъзнаване, тъй като проблема в тях произхожда от това, че повечето хора, когато търсят партньор, първо не знаят какво точно търсят, нямат ясна и конкретна представа и в 99% от случаите, и 9 даже, са влюбени в идеята да имат партньор, а не в самия човек. И когато човек е влюбен в идеята да има партньор, той бърза да си достави такъв партньор и вижда, че отсрещния човек има забележки, има неща, които човека, които вие не приемате, обаче какво се случва? Взимате го. Само и само да си угодите на идеята да имате партньор. И очаквате, че човек ще се промени. Да, обаче никой не се променя. Човек е такъв какъвто е и вие или го приемате такъв какъвто е, или не го приемате, защото ако вие изначално не приемате партньора и правите компромис с качеството и виждате, че той има забележки, има неща, които не ви харесват, например, употребява алкохол, говори неуважително с вас, по-важна му е работата или приятели, или там е мамин, в смисъл, че майка му е най-важното нещо в живота му, вие го взимате този човек и си мислите, че той ще се промени. Не, няма да се промени. Човекът е такъв какъвто е. Вие не можете да промените никой друг, освен себе си. И съответно е много важно, когато се избира партньор, да не се работи с това, сърцето ми говори, душата ми говори. Обикновено ви говори кармата или различни ваши травми и желания.
Или фикс идеята, че искам партньор тук и сега и край, точка. Също така има и много такива заблуди. Той ми бил пламък близнак и прочее. Ако ти си ми пламък близнак и не се държиш добре с мен, не ме уважаваш и не ме цениш, ако ще е папа римски, да си дърпай и да те няма. Разбирате ли? Не бива да си правят компромиси. От самото начало връзката си личи как ще процедира. Вие трябва да имате ясна и конкретна представа какъв партньор търсите. Какво трябва да има. Например, ако съм аз, застава пред мен човека и аз започвам да си проверявам по списъка, който ми е необходим за идеала на мой партньор, дали човек от среща ми отговаря. Изкарва ли достатъчно пари, защото на мен домашен любимец не ми трябва, за да го отглеждам. Работи ли, амбициозен ли, добър ли, интелигентен ли, има ли вредни навици, уважителен ли, как се отнася към мен, иска ли деца, не иска ли деца, къде живее, как живее, с кой живее, как иска да живее, щедър ли е, стиснат ли е. Нали трябва да се гледат тези неща. А не в последствие да си мислите, че като го вземете, той сега не е много добре, обаче после видиш ли ще се оправи. Вие като идете в магазина, най-елементарно да купувате хляб. Като видите, че хляба е мухлясал, не го купувате. Нали? Или ако случайно купите мухлясал хляб и чак вкъщи видите, че е мухлясал, нали го хвърляте, не го ядете, не се молите там на Бог или на висшите сили, мухлясания хляб да се оправи и да стане хубав хляб. Така и с хората. Нали, тук в любовта трябва да бъдем реалисти. И най-важното е, че когато се влиза в отношения с някой, не бива да се бърза. Трябва да се даде шанс на човека да го опознаете, да го видите става ли, не става ли, тогава да взимате решение не през глава. Това ли е любовта на живота ми, тук нещо ми трепна, там нещо ми дзънна и не знам си какво. Нали, това е пътя към ада, когато нещо там ви трепне и нещо там ви дръпне. Или такава тръпка не съм изживявала до сега. Нали, това е пътя към ада. Едно време как са стояли нещата. Значи мъжа и жената са ги сгодявали рано. Нали, това е било в ведическите времена и се е спазвало. Значи момичето е трябвало да навърши 14 години, момчето 16. Тогава вече мъжкия род, нали, са отивали в женския род да искат момата. Носили са си книгите, нали, родовите книги и са си ги представили, за да видят там историята на болести, случки, нали, било описано там историята на всеки един в рода, гледали са какви хора са живели в рода, защото е било много важно за чистотата на енергията и запазването на рода, така че да не влизат негативни програми в рода и да се замърсява. След това, когато са одобрявали рода, на момчето са му казвали: имаш 4 или 5 години, ти да построиш къща, да завъдиш там добитък, да накупиш ниви и да осигуриш на бъдещата си жена покрив над главата и препитание, защото се е смятало, че на мъж, който не може да построи една къща и там да завъди 20 овце, не трябва да му се дава жена. И съответно безперспективните мъже не са се размножавали. И всички мъже са имали стимул да работят, за да имат поколение, за да може да имат семейство. И съответно през тия 5 години двамата са се опознавали, учили са се да взаимодействат един с друг. Мъжът е строял къщата, жената е обзавеждала къщата, тя си е такала там чиза, завивки, покривки, чаршафи и какво ли не. И ако двамата са решавали, че не се разбират, годежа е можел да бъде, да бъде прекъснат и развален. И следователно през този период те не са имали интимни контакти. Нали, секс е бил на последно място. И защо са го правили това? Защото мъжът в своята същност и като същество той е ловец. И ако той не се потруди, ако не си заслужи жената, няма да я цени. А ние какво правим в днешно време? Този ми харесва, давай го. Оня ми харесва, давай го. И съответно, с колкото и мъже да съм говорила, всички се оплакват, че жените са прекалено лесни. И че жена, която го иска, не му е интересна.
Да, интересно му е там за един-два пъти, обаче после не му е интересно, защото той няма за какво да се старае. И когато една жена си има идеал за мъж и какво трябва да има този мъж, когато дойде един кандидат при нея и тя го оцени, нали, по всички пунктове и изисквания, които има, и му намери някакви недостатъци и му каже, извинявай, нали, нека си останем само приятели, и реши, че това не е нейният човек, този мъж вече има амбицията да израства, да се променя, да си примахва там негативните страни от характера сам, по свое желание, и тогава вече да се бори за жената. А иначе, когато жената го гледа и вика, ох, какъв мъж, ох, нали, колко го обичам, ох, колко го искам, дали ще станат работите между нас, тя не е предизвикателство. Разбирате ли, момичета? Не бива толкова бързо да бързате да влизате в взаимоотношения. Трябва да работите повече с главата. Иначе влизате в такива отношения, където не ви ценят, където вие обичате, вас не ви обичат, и седите и дремите на телефона, дали ще се обади или не, къде изчезна. Мъжът от самото начало си личи, когато се отнася сериозно към една жена. Защото мъжете имат способността, като видят една жена, да кажат, тя е жена ми. Жената няма тази способност. Жената може да има деца от всеки мъж, който в момента е симпатичен, а мъжа не може да има деца от всяка жена. Запомнете го това нещо. И когато един мъж наистина е заинтересован от вас, той ще жертва своето време, енергия и финанси и ресурси за вас, ще иска да се грижи за вас, да ви помага, да ви закриля, да живее с вас, ще ви показва на приятелите си, ще се гордее, че е с вас, ще демонстрира, че е с вас, за да може другите да знаят, че вие сте заети, сте неговата жена, и ще гледа по най-бързия начин вашите отношения да минат на такова сериозно ниво, в което той да каже, това е моята жена. Разбирате ли? А когато ги няма тези фактори, тогава мъжа не се интересува изключително от вас, тъй като в мъжката психика жените се разделят на два етапа. Едните са за сериозни отношения, другите са за несериозни отношения. Едните жени, които са за сериозни отношения, са им цел, а другите са им сам на български, как беше думата, че всичко уча на руски. Нали, в смисъл, едните са цел, към която се стремат, а другите са такова убежище и способ за постигане на целите си. Тоест, той в момента има нужда, примерно, от финанси, или няма приятелка, има нужда от секс, има някакви нужди и отива при жената, която му е за временни удоволствия, докато си постигне неговите си цели, и после изведнъж, когато види жената, която му е цел, много бързо се ориентира към нея. И затова има такива връзки, където 3-4 години, може и 5, те двамата се срещали, връзката няма развитие, няма получаване на сериозност, няма съвместно съжителство, изведнъж се появила някаква от някъде и той вече изчезнал, предложил и заживял с нея и дете направил. Разбирате ли? Като видите, че един мъж ви се чуди, това не е вашия мъж. Така, тук възстановихме ценността. В финансов аспект се възстановява матрицата на финансите и на кариерата. Очаква ви много успех, изобилие, благополучие, просперитет. Ще ви помагат много хора, разбирателство с клиентите, творчески успехи, успешни начинания, богати и щедри клиенти, богати и щедри спонсори, покровители, влиятелни, известност, обществено положение и високи постоянни доходи. Кажете сумата, минималната сума на месец, която искате да получавате. Като я завишете, ако искате да получавате 1000 лева, кажете 10 000. Благодаря. И това ще стане. Така да бъде в миналото, настоящето и бъдещето. Така да бъде истина. В здравословен аспект влизате в сила, възстановява се правилния енергообмен, възстановява се радостта от живота, хармонията, благополучието, положителното мислене, възстановява се
настройката, изчезват депресиите, изчезват мъките, страданията, нещастията и всичко се уравновесява. И какво ви предстои? Предстои ви споделена истинска любов, предстои ви богата реколта, когато сте имали търпението да дочакате резултатите на своя труд и също така всичко, което сте започнали, ще бъде завършено успешно, ще берете богата реколта, ще имате радост, безусловна любов, разбирателство с всички, преживявате голяма трансформация, преминавате успешно през всички изпитания, учите си уроците и се освобождавате успешно от негатив, приключвате с миналото, с негативните хора, с враговете, с завистниците, ненавистниците, съперниците и започвате живота си на чисто. И се учите да отстоявате себе си, радвате се на живота, гледате на живота като на приключение, получавате всичко, което искате, умеете успешно да получавате това, което ви е необходимо и се радвате на споделена и истинска любов. Отсичате успешно всички опити да ви провокират, да ви източат енергията и да ви развалят живота и успешно излизате като победител. Учите се да стоите в център и пътищата ви се отвориха за здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Всички останал негатив сброс земята. Благодарим, благодарим, благодарим. Това беше от мен за сега, скъпи приятели, и до нови срещи. Чао, чао!